Какво е това? Радиостанция. Може даже от космоса да говориш с нея. Вземи я. Искаш ли това? Да. Искаш да правим сделка? Да. Сделка? Сделка. Че яка сделка направих. Да, сте. Можеш ли да я видя? А ти какво носиш? Значка. Откъде ти? Подарък от дядо ми. Искаш да направим сделка? Да. Сделка? Сделка. Томас, виж каква яка количка си взех. Искаш да направим замяна? Ама ти какво ще ми дадеш? Това топче. Добре. Сделка. Сделка. Какво значи? Не знам, на Бобо дядо му го е подарил. Айде бързо решавай. Добре, вземи. Сделка? Ученици, днес ще си говорим за връзката между човекът, Земята и космоса. За малките неща, които могат да ни донесат големи победи. Бобо, знаеш ли, че подаръците не се подаряват? Хайде, вземи я, да ти може да се сърчи. Благодаря ти, приятел. Заря-1. Выполняйте маневр на сближение стихов. Понял. Выполняю.